Остър недостиг на медици на все повече места в страната. В някои болници буквално няма кой да се грижи за пациентите в COVID-отделенията. Къде са най-критичните места след малко? Ето и другите теми от деня накратко. Колко близо сме до първата надеждна ваксина срещу коронавируса? Провеждаме това изпитание за съвместимост с над 40 000 теста, за да установим дали има непоносимост, дори и тя да е рядка. Кореспондентът на БНТ Иван Янев отнес е доброволец в болницата в Казанлък. Разказ от първо лице. Видях системата отвътре. Видях, че тя не е добре смазана. Има много пробойни проблеми. За новите стопани на Белия дом, коя е Камала Харис, първата жена вице-президент на Съединените щати? Може да съм първата жена вице-президент, но няма да съм последната. Вие сте с централните новини на БНТ. Добър вечер, аз съм Марина Матева. Здравейте, в понеделник, 9 ноември, аз съм Даниел Михайлов. Оптимистична новина за борбата с коронавируса. Американската фармацевтична компания Pfizer и германският и партньор BioNTech обявиха пробив в разработването на ваксина. Резултатите от третата фаза на клинични изпитания на техния продукт сочат над 90% ефективност в предотвратяване на заразяването с вируса. А заради огромния натиск върху здравната система у нас, правителството отпусна обявените вчера 81 милиона лева. Те са за допълнителни COVID-легла, за бързи антигенни тестове, за COVID-зони в поликлиниките, както и за общо практикуващите лекари. В столичните поликлиники вече обособяват COVID-зони. Все повече болници в страната обаче изпитват остър недостиг на медицински персонал. Какво показват данните от днес? Оздравелите за последното денонощие са 603-ма, 33-ма обаче са починали. По-малко са заразените с COVID-19, по-малко са и направените тестове. Още 675 души са носители на вируса при направени 2151 PCR теста. Остава висок процентът на заразените, 31,4 на 100 са положителните за последните 24 часа. Увеличава се броят на хоспитализираните, 3822, като в интензивни отделения са 272 души. На този фон правителството днес отпусна обявените вчера 81 милиона лева за здравеопазване. Средствата се насочват по две основни направления. 65 милиона за болниците, които са разкрили над 50% COVID-легла и за закупуването на антигенни бързи тестове. Други 16 милиона от резерва на здравната каса са предназначени за общо практикуващите лекари и за разкриване на бързи COVID-зони в поликлиниките. Още от Николай Минков. По линия на бюджета правителството отпуска 50 милиона лева за болниците, които осигуряват над 50% от легловия си капацитет за пациенти с коронавирус. Други 15 милиона се заделят за закупуване на бързи антигенни тестове. Всичко това е в резултат от предприетата от нас следваща стъпка в резултат на плана, който следваме при повишаване на заболеваемостта над 300 на 100 хиляди души население. От резерва на здравната каса се насочват 6 милиона за разкриване на бързи COVID-зони в поликлиниките и още 10 милиона, с които ще се изплатят по 1000 лева на GP-тата, работещи в условията на епидемия. Премиерът обясни, че целта на мерките е здравната система да има 100% готовност да окаже помощ на всеки влошил се. Вече имаме един медицински протокол, в който хората, които се настаняват на домашно лечение, личните им лекари, затова ги включихме и тях. Затова давам и на тях допълнително по 1000 лева, за да може целият потенциал на здравната система да бъде изправена срещу тази пандемия. Премиерът поиска система за анализ на преминалите заболяването. Сачева, Ангелов, Дончев, искам много добре да помислите. Как да отличиме тези, които вече са преминали за болестта? Те трябва да работят, трябва да включиме личните лекари, максимално да ги ангажираме, за да има кой да ни следи
медицинския протокол в къщи. Тези, които не са се срещали вируса. Те могат са по-здрави, по-млади. За тях важат правилата за дистанцията, за маските и да се предпазват да не разпространяват. Те работят. На тях не трябва да им се пречи да работят. Той обвини опозицията, че политизира епидемията. Елена, вие не може да ми говорите, че искам да купя избори, като се грижа за хората. Той от години наред пак съм ги обичал. Но фискалната рамка е била по-важна за пътя на България. За това съм го правил. Сега трябва да запазиме хората. Плюс икономиката. С промяна в закона за личната помощ, кабинетът заложи в бюджета за следващата година 214 милиона лева, с които се гарантира, че 80 000 деца и пълнолетни хора с увреждания ще имат достъп до личен асистент. Паралелно с това са заделени 85 милиона за асистентска подкрепа. COVID-зони в столичните поликлиники, в някои вече има помещения за прегледи и тестове на пациенти със съмнение за коронавирус. Идеята е чрез COVID-зоните да се намали натискът върху болниците в София. Кога ще заработят и кой ще може да търси помощ в тях? Репортаж на Алеша Шаламанов. За COVID-зоната в столичната 12-та поликлиника е обособен отделен вход. Иван Иванов е сред общопрактикуващите лекари, които ще дежурят в COVID-кабинета. В началото на дейностите ще има сериозен поток от хора. Може би в началото ще е по-трудно. COVID-зоната ще работи от 8 до 16.30 часа в делничните дни. Освен лекарски кабинет, в нея ще има и рентген. До него ще се стига през коридор, по който ще минават само пациенти със съмнения за коронавирус. Личните лекари ще насочват към нас тези пациенти с направление за рентгенова снимка, с направление за клинични изследвания от клинична лаборатория, като антигенните тестове ще бъдат безплатни. В COVID-зоната няма да откажат преглед и на хора без направление от личния лекар. Нашия апел е да идват хора, които имат такива симптоми, а не само за да си направят тестване, за да спят спокойно. Всеки лекар или специалист, който работи в COVID-зона на поликлиника, ще получава по 1000 лева към заплатата си, а за всеки преминал пациент дежурният екип ще си дели по 10 лева. Изключително трудно ми беше да подсигуриме лекари, които да поемат консултациите. В COVID-зоната на 12-та поликлиника ще помагат и двама специализанти от Пирогов. Здравният министър и Лекарският съюз са обсъдили издаването на електронни направления за тестове от личните лекари. Ние смятаме, че на първо време ще трябва да може да се назначават антигенните тестове, като тестове, които излизат в рамките на работния ден. По-бързо ще бъде диагностиката и по-бързо ще бъде терапията. Все още не е ясно кога личните лекари ще получат право да издават направление за тестове за коронавирус. Очаква се първите COVID-зони в няколко столични поликлиники да заработят до края на седмицата. Все повече болници в страната съобщават за остър недостиг на медицински персонал. В отделни лечебни заведения буквално няма кой да се грижи за болните с COVID в отделните отделения. Картината в страната сега обобщава Деница Турньова. Добър вечер. Именно тези въпроси, откъде ще дойде допълнителния медицински персонал и кой ще поеме финансирането на новата структура, създадох известно напрежение около обособяването на Свети Мина като първата COVID болница у нас. Тук няма да се лекуват тежките случаи, тъй като няма както специалисти и инфекционисти, така и достатъчно апаратура. Преструктурирането на болницата обаче така или иначе вече започна. Днес бяха разкрити 22 нови легла за пациенти с коронавирус. Още 30 легла трябва да има в сряда. Тези легла ще влязат веднага и в новата електронна система, която в реално време следи свободните места в болниците в региона. Докато в Пловдив все още сме на ръба, както казват от областния щаб, на други места ситуацията с лечението на пациентите е критична. Именно като такава я описват от инфекциозното отделение в Карлово. Причината – липса на медици. Подобно е положението и в Русе, където в една от болниците има 100 заразени от персонала. А в Горна Оряховица вече няма медикаменти. Ето и подробностите. Само след седмица в болница Свети Мина в Пловдив трябва да има общо 150 легла за лечение на болни с COVID-19. Медицинският щаб настоява да се осигури и 24-часова възможност за консултация на пациентите с анестезиолог. Директора на болницата обаче алармира, че има нужда както от допълнителен медицински персонал, така и от апаратура.
Разполагаме с един респиратор, с кислородна система, която работи, функционираща категорично, но не всички постове имат на крайници. От областния кризисен щаб уточниха, че болницата няма нужда от респиратори, защото интензивното лечение ще се осъществява в други здравни заведения. Там никога никой не е смятал, че ще се гледат интензивни случаи не заради друго, а защото просто няма такива специалисти. Могат да имат респиратори, но няма кой да работи с тях. От общината не могат да поемат разходите по преобразуването на Свети Мина и настояват за помощ от държавата. Отворено става и въпроса с персонала. Големият дефицит на кадри е и тук. Още повече, че в двете общински болници средната възраст на хората, работещи там, е доста над 60 годишна възраст. В това време всяко четвърто повикване към спешна помощ Пловдив е за пациенти с коронавирус. Екипите вече карат пациентите в болниците спрямо информацията за свободни легла, която им подава новата електронна система. Завишават се повикванията. Ето виждате, има чакащи. Часове ще чакат. Няма как. Дълго време чакат за преглед и пациентите в Карлово, където също има остра нужда от персонал. Близо 5 часа пред кабинета стоят Христина и нейния съпруг, който е със съмнение за COVID. Беше му лошо, бяхме тръгнали за изследване. Взеха му кръв, тръгнахме за снимка, обаче още не е прегледан. Дори Христо да бъде прият в COVID-отделението. Там няма медицински сестри и лекари, които да се грижат за пациентите. Управителя обещава промени. Доста лекари са готови да помогнат. Ще станат поне 4 лекара, освен това още 2 рехабилитатора се съгласиха. В русенските болници няма нито едно свободно място за пациенти с коронавирус. Очаква се още утре да бъдат обособени 22 легла в онкоотделението. В същото време расте и броя на лекарите с COVID-19. Само в една от болниците след направени антигенни тестове се оказва, че са заразени 100 души от персонала. Много трудно се справяме, изключително трудно. Специалистите ни, някои от специалистите ни работят по 24 часа. Много често се налага лекари, които са на смяна, да изпълняват сестрински задължения, защото просто сестрите не стигат. А в Горна Оряховица, където е втората по големина общинска болница у нас, изпитват остра нужда от медикаменти за лечение на пациенти с COVID-19. Голяма част от антибиотиците, които се предписват, ги няма в складовете, както и много от другите лекарства. В същото време пациентите рязко се увеличават. Ситуацията последните дни търпи експлозивен ръст. Идват при нас много, както средно тежки, така и тежки случаи. Имаме нужда от лекари, имаме нужда от медицински сестри. Имаме нужда от всеки, който би могъл да помогне. Заети са над 30% от разкритите легла, но се очаква свободните бройки да се запълнят бързо. От болницата апелират за помощ от доброволци. Кореспондентът на БНТ Иван Янев отнес е доброволец в болницата в Казанлък. Няколко дни той ще работи като санитар в COVID-отделението. Близо 6 часа дежурство вече. Видях системата отвътре. Видях, че тя не е добре смазана. Има много пробойни проблеми. Видях това, което обясняваха всички експерти. Видях починал човек от COVID, видях напуснала медицинска сестра заради ниско заплащане. Трудно е, има огромна нужда от санитари, от медицински лица, от хора, които да бъдат тук, за да обслужват пациентите. А те наистина са в много тежко състояние. 70% от пациентите, които са настанени тук в отделението, са на кислородна терапия. Дишат трудно, почти не се хранят. И единственото нещо, което остава, да се молят всичко да бъде наред. Взел решението след като се разбрало, че само една единствена медицинска сестра в общината, работеща в извънболничната помощ, е заявила съгласие за доброволческа кауза. Отделението за болни от коронавирус в Казанлъшката болница е препълнено. В момента там са настанени 33 души с COVID-19. Сред заразените има лекари и служители от персонала, а болницата има остра нужда от санитари, медицински персонал и доброволци. Заради голямото натоварване днес, поредната медицинска сестра е подала молба за напускане.
И частните болници сигнализират, че леглата за болни от COVID вече са заети и не могат да помогнат на всички отиващи при тях пациенти. Това провокира един от собствениците на частна болница в София да предложи на държавата да превърне в COVID болница неговото частно лечебно заведение. Две частни болници. И двете са изпълнили искането на държавата да отделят 10% от леглата си за COVID болни. Но и това не е достатъчно. Няма. То, що ми излезе един, веднага идва втори. Беше пълно, не можехме да приемем никой и отчаянието достигна своя връх. Вие представяте ли си да сте лекар и да имате болен в линейка, да не мога му помогнеш, да го гледаш човека, че вътре ти умира в ръцете. Отделили сме един етаж. Още в първите дни леглата се запълниха на 100%. Не мога да ви прехвърля обаждането към самото отделение, за да ви кажете. Ситуацията е критична. Обществото иска от нас да помагаме на хората. Да върне линейка, защото няма легло за пациента, е крайната точка, която кара доктор Мазнейков да излезе с неочаквано предложение. Да даде цяла сграда, която да бъде превърната в COVID болница. От държавата иска само лекари и оборудване. Ясно е, че трябва някой да направи нещо. Доктор Мазнейков още през пролетта е предупредил, че не е достатъчно да има отделение във всяка болница. Нужни са няколко болници, които да лекуват само COVID. Т.е. да направим структури, където да влизат болни хора, но да не влизат здрави, да не мешаме потоците. Командироваме от всички болници по двама лекари, по две медицински сестри. По този начин ще намалим натоварването върху всички останали колеги, върху всички останали болници. А от двете частни болници ни изпращат с думите, че ще участват в борбата с COVID, защото тя не е частна, а обща. И във Варна ще може да се дарява кръвна плазма от преболедували COVID-19. За два дни 12 фирми и граждани събраха необходимите средства. С осигурените близо 53 000 лева районният център по трансфузионна хематология плати 100 сета за кръвна плазма, без които извличането ѝ е невъзможно. Купени са и две нови легла. Марияна Малева ще ни разкаже повече сега. Добър вечер! Добър вечер. Нека първо да обобщим каква е ситуацията към момента. През изминалата седмица много тежко болни пациенти от Варна и Шумен, настанени в COVID-отделенията, имаха нужда от преливане на кръвна плазма с антитела от преболедували коронавируса. За щастие, желаещи да станат донори има, но те все още трябва да пътуват до Националния център по трансфузионна хематология в София, за да дарят плазма. Не са малко и случаите, когато на място се оказва, че донорите не са подходящи по една или друга причина. Това допълнително скъсява времето за лечение на тежко болните пациенти, за които всеки час, дори всяка минута са от голямо значение. Сега Варна предстои да стане втория център в страната след София, където ще може да се дарява кръвна плазма. И всичко това благодарение на инициативата на две млади варненки, която за много кратко време приобщи както община Варна, така и бизнеса и много граждани. Повече по темата в следващия репортаж. Сетовете за животоспасяващата кръвна плазма с антитела се очаква да пристигнат във Варна до дни. В Центъра по трансфузионна хематология вече има 4 специалисти, които са обучени да работят с тях. 100 сета за 100 дарители, които могат да помогнат на 300 болни. Консумативите са за еднократна употреба и след изчерпването на първата партида ще са необходими още. В момента в кръвния център се подготвят помещенията, където ще се дарява плазмата. Задължителните помещения с индивидуален особен вход, помещение за почивка на дарителите, туалетна, лаборатория и мястото, където ще бъдат разположени машините и леглата за самото даряване. Организаторите на кампанията за набиране на средства са готови да помагат и още, за да се купят ново количество сетове и техника за съхранението на плазмата. Като най-голямата ни амбиция е дори да съберем достатъчно пари, за да купим този много скъп фризер, който е за съхранение на плазма. Най-важното е да дарят плазма, когато центъра заработи, за да може да помогнем на всички крайно нуждаещи се и да бъдем активни дарители, когато това не се дава като възможност. Желаещите да дарят кръвна плазма във Варна са много. Тази седмица ще бъдат определени подходящите донори. Те ще минат задължителните изследвания, за да бъде оформена и документацията, така че като пристигнат сетовете, веднага да започне извличането на плазмата с антитела.
Умерен оптимизъм от Европа. Първата надеждна ваксина срещу коронавируса е на път да се появи. Тя е разработена от американската компания Pfizer и германската биотехнологична фирма BioNTech. Ваксината е с 90% ефективност. Според СЗО, новината е окуражаваща. Още от Емилия Запартова. Според предварителния анализ, първата надеждна ваксина може да предотврати заболяване от COVID-19 при над 90% от хората. Pfizer и BioNTech определиха събитието като велик ден за науката и човечеството. Вярно е, че това средство още няма одобрение и затова провеждаме това изпитание за съвместимост с над 40 000 теста, за да установим дали има непоносимост, дори и тя да е рядка. Това, което доказваме с тези изпитания, е, че ваксината е съвместима и че страничните ефекти са леки и умерени, няма тежки странични ефекти. Изпитанията са проведени в 6 страни с 43 500 души. Не е имало притеснение относно безопасността на ваксината. Двете компании, разработили препарата, планират да кандидатстват за спешно одобрение за използване на ваксината до края на ноември. Дозина препарати са в финален стадий на изпитание, но това е първата ваксина, която показва толкова обнадеждаващи резултати. Реакцията на финансовите пазари беше еднозначна и потвърди важността на новината. Пунктовете на индексите на фондовите борси в Съединените щати и Германия нараснаха значително. Акциите на двете компании и производителки се увеличиха съответно с 17 и 30%. А в училищата у нас педагогическите съвети ще имат правото да задължават учениците да носят маски и в клас. Това е препоръчва на директорите просветният министър Красимир Вълчев. А след няколко дни изтича заповедта на здравния министър, с която беше преустановено присъственото обучение на учениците в гимназиален етап. Ще продължи ли онлайн обучението за тях и как ще учат след 12 ноември всички ученици? Въпрос към Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Все още не е ясно как ще продължи обучението след 12 ноември. На онлайн среща днес между здравния и образователния министър, както и началниците на регионалното управление по образованието, са били обсъдени насоки за диференциран локален подход от страна на училищата на общинско и на областно ниво. Решение как ще продължи обучението ще бъде взето след заседания на областните щабове. Това заявих от Просветното министерство. Иначе към момента от 2359 училища в страната, 64 са получили разрешение от просветния министър Красимир Вълчев за провеждане на онлайн занятия. В 53 от тях онлайн се обучават само ученици от определен етап, а в 11 на онлайн обучение са всички ученици. Най-много училища заявили желание за онлайн обучение са в София, град Шумен и Русе. От писмо на просветния министър стана ясно, че училищата ще могат да задължават учениците да носят маски в клас. За часовете по профилирана подготовка за 11 и 12 клас това е наложително. Пише още в препоръчителното писмо. То е разпратено чрез началниците на регионалните управления по образованието до директорите на училищата. Цанка Николова за образованието в COVID среда. Предприетите мерки за изпълнение на задълженията на българската армия при продължаваща епидемична обстановка обсъдиха на среща в президентската институция. Тя беше инициирана от президента и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Според държавния глава, да се запази здравето и живота на личния състав е от първостепенна важност, за да могат да изпълняват функциите си при всякакви условия. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов информираха за прилаганите и набелязани мерки за ограничаване на разпространението на коронавируса в армията. Поглед към отношенията ни с Република Северна Македония, външният министър Екатерина Захариева потвърди днес, че ако договорът за добросъседство се изпълнява и не се заобикаля, то има всички гаранции да се решат отворените въпроси. Според македонския колега, договорът е отлична рамка за преодоляване на различията. Те участваха в срещата на външните министри в рамките на съвместното председателство между София и Скопие на Берлинския процес. По време на разговорите, външният министър на Германия заяви, че интересите на България трябва да бъдат защитени. Още ще разберем сега от Милена Кирова. Добър вечер, Милена.
Добър вечер. Днешната среща е доказателство за политическа зрялост. Това е един от изводите след разговорите на външния ни министър Екатерина Захариева с нейните колеги от Република Северна Македония и Германия в рамките на Берлинския процес. Интересът на България трябва да бъде защитен по отношение на Република Северна Македония, за да може да продължи нейната европейска интеграция. Това послание дойде от Германия. Първият ни дипломат от своя страна заяви, че добросъседството е изключително важно, особено сега, когато цяла Европа, а и света се борят с коронавируса. От своя страна, външният министър на Република Северна Македония заяви, че договора за добросъседство между София и Скопие е една изключително важна рамка, благодарение на която може да се преодолеят различията между двете държави. На този фон Европейския съюз препотвърди своята ангажираност към страните от Западните Балкани, като ги включи в плана за възстановяване на Европа с 3,3 милиарда евро за борбата с коронавируса. Повече за диалога София-Скопие вижте в репортажа. Външният министър на България Екатерина Захариева е категорична, че страната ни ще продължи да подкрепя държавите от Западните Балкани по пътя им към Европейския съюз, но и те трябва да поемат своята отговорност. И допълни, че не е добре в Съюза да бъдат привнесени проблеми отвън. Захариева вярва, че договорът за добросъседство с Република Северна Македония съдържа всички гаранции за решаване на отворените въпроси, но констатира със съжаление. Само в последните няколко месеца ние спряхме да ги броим след 10 000. Имаше над 10 000, меко казано, негативни публикации. Аз би ги определила като език на омразата към България. Не бива това да продължава. Мога само да потвърдя, че България е и ще продължава да бъде една от държавите, които ще поддържат страните от Западни Балкани, в това число и Република Северна Македония към пътя, по който е тръгнала. Външният министър на Република Северна Македония подчерта, че договорът за добросъседство е най-добрата рамка за решаване на всички спорове. Десете съставници на комисиите, може би не ги реши аз и те прошли. Разбирам дека може да има различни очекувания, но създава отлична платформа за надминување во добра воля на сите решения, почитувајќи ги сензитивностите на секоја од страните во овој процес. Първият дипломат на Германия Хайко Маас беше категоричен, че се работи активно за следващата стъпка от разширяването на Европейския съюз. Европейският съюз има 27 страни членки и една от тях е България. Интересите на България трябва да бъдат защитени. За да получи една преговорна рамка одобрение, е нужен гласът на всички държави членки. Ако една държава членка в Европейския съюз, каквато е България, има притеснения или предубеждения към държава кандидат, това само ще създаде трудности в процеса на присъединяването й. В видеоконферентната среща днес бяха обсъдени и по-голямата свързаност между икономиките и бизнеса и създаване на общ регионален пазар. А днес министър-председателя Бойко Борисов е провел разговор с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в навечерието на срещата на върха по Берлинския процес, където домакини са съвместно именно българския министър-председател и неговия колега от Република Северна Македония Зоран Заев. Очаква се утре двамата да проведат видеоконферентен разговор, като премиера Борисов е заявил пред Урсула фон дер Лайен, че европейската интеграция на Западните Балкани означава стабилност, мир и просперитет в региона. Очаква се утре да бъдат подписани и важни документи за интеграцията на региона към Европейския съюз. Милана Кирова за срещата на външните министри по Берлинския процес. Държавният глава Румен Радев поздрави Джо Байден и Камала Харис за успеха им на президентските избори в Съединените щати. По думите му, американските граждани, участвали във вота за президент, са ръководени от желанието си да допринесат за продължаването на демократичните традиции на своята родина. Убеден съм, че отношенията между България и Съединените американски щати ще продължат да се развиват и укрепват, се казва още в посланието на българския държавен глава. Поглед сега и към втория човек до Джо Байден. Камала Харис ще е силната жена вице-президент на държавния глава. Родена през 1964 в Калифорния, юристка по образование, тя изгражда кариера в правораздавателните органи. Първата жена станала втория човек в Съединените щати. Има зад гърба си живот, белязан от прецеденти. Дъщеря на имигрантка от Индия и баща роден в Ямайка, Харис се смята за американка в уникално положение да представлява смятаните за маргинали в обществото.
Още за новия номер 2 в американската изпълнителна власт от Мартин Гицов. Първа жена областен прокурор на Сан-Франциско, първа жена главен прокурор на Калифорния, първи индоамериканец в американския сенат, първи индоамериканец кандидат за президентска номинация на голяма партия. Това са част от прецедентите в живота на Камала Харис. Скоро ще бъде и първата жена вице-президент, а ако Джо Байден не се кандидатира повторно, би могла да стане и първата чернокожа жена на държавното кормило на Америка. Може да съм първата жена вице-президент, но няма да съм последната, защото всяко малко момиченце, което гледа тази нощ, вижда, че това е страна на възможностите. Ранните си години прекарва в Канада. На 13 организира успешен протест срещу забрана децата да играят на ливадата пред жилищния и блок. Камала Еченге под това мото минава кариерата и в правораздаването, където води дела срещу насилието на банди, наркотрафик и сексуални посегателства. Успява да увеличи осъдителните присъди. Като кандидат за президентската номинация на демократите влиза в конфликт с Джо Байден, като го опреква за предишни негови позиции по расови въпроси. Кандидатурата й е неуспешна, но през март предложи подкрепата си на Байден. Фактът, че той е избран за партньор в екипа, свидетелства, че конфликтите им са останали в миналото. Харис влиза в Сената от Калифорния, като побеждава бившия кмет на Лос-Анджелис Антонио Виларайгоса. Като сенатор се отличава с строгия и проницателен начин, по който препитва номинираните за различни длъжности, като съдии във Върховния съд или главен прокурор на Съединените щати. Избраните Байден и Харис трябва да убедят републиканската партия, която е толкова привързана към Тръмп и тръмпизма от много години, да работи синхронно с тях за напредък по приоритетите на американския народ. Нежната половина от новоизбрания президентски тандем в Съединените щати по конституция може да оглави държавата в случай на смърт, оставка или отстраняване от поста на титуляра. Ако избраният за президент почине в преходния период или откаже да встъпи в длъжност, избраният вице-президент става държавен глава в деня на инаугурацията. Европейският съюз налага от утре мита върху американски стоки на стойност 4 милиарда долара. Мярката идва в отговор на наложените през миналата година от Съединените щати мита върху европейски стоки заради дългогодишния спор между Брюксел и Вашингтон за държавната помощ за европейския самолетостроител Airbus и американския Boeing. Ще промени ли избирането на Джо Байден за президент в позицията на Европа? Отговорът от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Освен върху Боинг, Европейският съюз налага мита върху селскостопански и промишлени стоки от Съединените щати. Решението е контрамярка на наложените през миналата година от Вашингтон мита върху европейски стоки на стойност 7,5 милиарда долара и идва след решение на Световната търговска организация. Спорът между двете страни за предоставяне на незаконна държавна помощ, съответно за Боинг и Airbus, продължава вече 16 години. Еврокомисарят по въпросите на търговията Валдис Домбровскис каза днес, че Брюксел е готов да премахне митата, веднага щом Вашингтон направи същото. Винаги ясно сме заявявали, че искаме да уредим този дългогодишен спор. За съжаление, въпреки нашите усилия, поради липса на напредък от страна на Съединените щати, можем да потвърдим, че днес Европейския съюз ще упражни правата ни и ще наложи контрамерките, които Световната търговска организация е одобрила заради Боинг. Брюксел очаква новият президент Джо Байден да даде тласък на разрешаването на търговския конфликт между Европейския съюз и Съединените щати. За сега обаче Европа продължава да работи с администрацията на Тръмп. Германският министър на икономиката Петер Алтмайер обясни днес след среща на министрите на търговията, че поне до февруари или март до година няма да се знае кой е новият американски министър, с който Брюксел ще преговаря в бъдеще. Бившият президент на Косово Хашим Тачи отхвърли предявените му обвинения за военни престъпления. Тачи се яви за първи път в специалния съд за Косово в Хага. Обвинителният акт е необоснован, заяви Тачи, който води въоръжената съпротива срещу сръбските сили на Слободан Милошевич през 98-99 година като командир на армията за освобождение на Косово. Срещу него има обвинения за военни престъпления и престъпления срещу човечеството в 10 пункта, включително за убийствата на близо 100 цивилни. 52-годишният Тачи беше избран за президент на Косово през 2016. Трибуналът за бившата сръбска провинция беше основан година по-рано. И пак за COVID-кризата у нас енергийният министър Теменужка Петкова и днес увери, че държавата и икономиката няма да се затварят. Правителството, след всички икономически сектори, е готово за нови мерки, заяви Петкова в денят започва по БНТ. Малки фирми и големи предприятия обаче поискаха допълнителна подкрепа.
Кризата с епидемията сви около 30% производството в Русе. Част от чивашките фирми бяха принудени да затворят, а други пуснаха работниците си в неплатен отпуск. Работодателите поискаха още мерки. С пускане на някакви програми, които да са за наемане на работна ръка, които да са с закупване на машини. Мерки, които да могат да ни помогнат ние да съхраним работните места. Големите енергоемки предприятия се оплакаха, че няма мерки в тяхна подкрепа. Тежката индустрия поиска намаляване на таксата задължение към обществото и отстъпка при търговията с въглеродни емисии. Енергоинтензивната индустрия заплаща най-скъпата електроенергия в рамките на Европейския съюз и съответно това изключително ни затруднява, защото имаме спад в поръчките. Знаете, че ние работим основно за износ за Европейски съюз, за други страни извън Европейския съюз. Петкова успокои бизнеса. Категорично хората трябва да бъдат спокойни, че правителството е на своето място. Ние анализираме непрекъснато ситуацията. Правят се непрекъснато анализи по отношение на всеки един сектор с неговите специфики, така че да бъдат предприяти възможно най-добрите мерки, най-щадящите мерки, както за хората, така и за икономиката. Тя увери, че няма да се затварят държавата и икономиката. Ние не смятаме, че трябва да се прави към настоящия момент, защото за нас е изключително важно икономиката да функционира, хората да работят, да запазят своите работни места и да се опитаме да запазим нормалният ритъм на живот. Според Петкова няма опасност от американски санкции заради строежа на Балкански поток, за който предишната администрация в Белия дом твърдеше, че е част от руската геополитика. Проект, който се реализира изцяло на територията на България, проект, който се реализира от българската компания Булгартрансгаз, в чийто капитал едноличен собственик е българската държава. Така че това е проект, който няма да има възможност за влияние на нито една друга компания или нито една друга държава. Петкова коментира и проверката на изравнителните сметки на столичната топлофикация. Проверката, която Министерството на енергетиката направи по отношение на сметките, свързани с топлинната енергия за изминалия отоплителен сезон, на практика няма нарушение. И уточни, че резултатите от проверката на КЕВР ще бъдат обявени в парламента. Областният кризисен щаб в Габрово промени заповедта, с която заведенията в града трябваше да работят до 22:30. Това стана след като от бранша днес протестираха пред сградата на РЗИ. От събота заведенията в Габрово работят до 22:30, с час по-малко от много градове, където е в сила мярката вечерен час. Българина сяда в 9, пи дълъг оператив до 10 и той не може да вечеря до 10:30, де-факто. Това означава, че вечерната работа за ресторанта е отрязана. От ресторантьорския бранш излязоха на мирен протест пред здравната инспекция в Габрово. Значи в нашия бранш почти всеки е враг на другия. Вие решихте и събрахте всички врагове срещу вас. Не сте компетентни, не трябва да вземате този пост. След протеста кризисният щаб отстъпи. Ще коригирам заповедта, ще я дам вход. Според новата заповед, кафенетата и ресторантите в Габрово ще работят вече до 23:30. Протестна акция под надслов «Леглата не лекуват сами» организираха от отровното трио и Изправи се БГ на Майя Манолова пред Министерския съвет. Протестиращите разпънаха легла и поставиха лекарски престилки и слушалки, за да изразят недоволството си от ситуацията в здравната ни система. Те обвиниха правителството в лошо управление на кризата с COVID-19. На днешната демонстрация се появиха и контрапротестиращи. Те освиркаха демонстрацията, обявиха се за правителството и казаха, че овладяваме епидемията по-добре от други страни. Двата лагера взаимно се обвиняваха, че получили пари за да протестират. Между протеста и контрапротеста застанаха полицейски служители, които не позволиха да се стигне до сблъсъци. Знаете ли как може да помогнете на семейния си бюджет, ако се разболеете от COVID-19? И у нас вече има специализирана застраховка за инфекция с най-популярния вирус. Много от работодателите са застраховали своите служители, но ако това не се е случило във вашата фирма или сте безработен, може да си направите индивидуална застраховка. След бума на пътуванията през лятото, когато се търсиха застраховки с включено покритие COVID-19, на дневен ред идват тези, които да гарантират изцяло или частично лечението ни, когато се разболеем на работа или вкъщи. Обезщетението е еднократно и може да започне от 500 лева и да расте нагоре, в зависимост от самата застраховка и от това дали човек е на домашно лечение или в болница.
Разбрах, че съм болна в средата на юни месец, като моето лечение продължи, т.е. домашния ми стационар продължи доста дълъг период, 39 дни. В момента, в който се върнах на работа, подадох документи и в рамките на законоустановения срок, мисля, че около 2 седмици получих обезщетение. При заболяване документите, които се изискват като доказателство, са положителен PCR-тест, документът за карантина от съответното РЗИ и копия от болничният лист. Груповите застраховки са по-евтини, но имат повече условия, на които трябва да отговаряте. Ако сте безработен, с прекъснати здравноосигурителни права или имате ТЕЛК, може да си направите индивидуална такава. Не е задължително да има трудов договор. Не е задължително да има дали е здравно осигурен или не е здравно осигурен. Обикновено се изисква декларация, която се попълва на физическо лице и вече другото е са лични данни. За индивидуалната застраховка COVID може да се обърнете към застрахователен брокер, който да ви помогне да изберете най-подходящият вариант за вас и да съдейства за документите, които трябва да представите, ако се наложи тя да ви бъде изплатена. Към Бургас сега. Бездомник е бил глобен с 600 лева за това, че не е носил маска и е седял на пейка по време на извънредното положение през месец април. Наказателното постановление му е връчено на 5 ноември. От неправителствена организация в Морския град ще помогнат на бездомника да обжалва глобата. Бездомникът Данаил Петранов е от Видинско. Живее по улиците на Бургас от 26 години. Спи по пейките в парковете, но забраната през пролетта го прави нарушител. Глобен е и че влязал без маска в магазин. Не осъзнаех и ненадеяно така влезнах. В магазина си купувам хляб. И случайно някаква там ми направи забележка. Господин, що си без маска? И натиса пален бутон и уния дойдоха, почваха се заявят с мене. Ела, подпишеш тук някакъв документ, акт. Данаил не разбрал, че е глобен от полицаите. След няколко дни органите на реда отново го накарали да разпише акт, тъй като бил на пейка и нарушавал заповедта. Бях седнал да хапвам там. И случайно ме видяха без маска. И беше хубаво време. Седнах, викам, ай, ще седна тук, почина малко, защото съм с опериран крак. От неправителствената организация Caritas се грижат за бездомника, като му осигуряват баня и пред дрехите му. Научили за случая, решили да съдействат на Данаил, като му помогнат да обжалва наказанието. Той се вслушва в нещата, които му се казват. И ако в случая са му казали просто Данчо, служи си маската или иди си намери от някъде една маска, или пред общината дават маски, нали, каквото и да е нещо, което да му помогне, смятам, че той би се вслушал в това и би го изпълнил. Въпросът е в това, защо е глобен той? Това е човек, който е със умствена изостаналост. Да, нарушил е правилата, но той според мен не е бил много наясно какво точно се случва. Двама бургаски адвокати са откликнали на молбата на организацията. Ще обжалват актовете. Бездомникът няма никаква възможност да ги плати. Три варианта за изплащане на втора пенсия предлага Социалното министерство. Какви са те и колко ще бъде минималната пенсия от частен фонд до година? Отговорите търсете на сайта ни bnt.news.bg. Тропическата буря Ета удари американския щат Флорида с ветрове със скорост до 100 км в час. Стихията донесе наводнения в редица градове. Улиците се превърнаха в реки и заляха превозни средства. Очаква се бурята да прерасне в ураган край Мексиканския залив. А за времето у нас информация след малко от Павлета Терзийска. Къде, защо и как са се преселвали българите през 18-19 век? Това е темата на История БГ. Началото е 21 часа. Водеща е Георги Ангелов. Споделяме важното в сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Търсете ни и в социалните мрежи. Хубава вечер от нас. Довиждане.